Покачването на температурите и падането на задръжките ви представяме 5-те най-освежаващи коктейла за летните дни на брега на морето. Куба Либре. Коктейла възниква точно когато Куба става независима след Испано-американската война. Точно когато Кока-Колата навлиза в Куба. Ром, кола и лайм, смесени в една чаша с лед, е перфектният начин да се справите с жегата. Маргарита. Вие сте почитатели на текилата. През 1938 година Карлос Херере направил коктейла точно като за вас. Той смесва текила, трипл сек и лайм за танцорката Марджери Кинг, която била алергична към по-голямата част от съставките на аперитивите и така се роди един от най-популярните коктейли на всички времена. Космополитън. Всички се сещат веднага за секса и града, но има много различни теории за това кой е открил този коктейл. Според някои е бил създаден в Сан-Франциско, според други – бар в Манхатън. А нью-йоркчани твърдят, че техният град е родното място на коктейла, така че може би никога няма да разберем кой е сложил чашката в ръката на Кери Брадшоу. Мохито. Неустоимата комбинация от сладост, цитруси и мента, специално направена да подчертава вкуса на рома, е перфектната нискоалкохолна лятна напитка. Мартини. Добър вечер! Водка Мартини, моля! Този микс от водка, вермут, лед и парченце лимон е печеливша комбинация за всички, борещи се с напрежението на покер масата в казино Роял. Но това не пречи да си го поръчате и в бара край Вълните. И запомнете, няма ли мартини, няма парти.